И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Никола Минчев е тук при мен, кандидат за евродепутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Минчев. Добро утро. Как сте? Добре, благодаря. Вече към края на кампанията. Има ли умора? Изморен малко, но нормално. Нормално. Кампанията как ви се стори? И вас да попитам. Честно казано, премина с... Моля? Очаквана като ход или по-скоро не, имаше изненади? Не бих казал, но това, че имаше доста компромати, така кална битка по време на кампанията, е неочаквано и неприятно поне за мен. Аз лично винаги се надявам и призовавам за кампания, фокусирана повече върху политическите послания, отколкото върху очернянето на опонента, но за съжаление последно време и включително и в тази кампания по-скоро се върви в грешната според мен посока. Имате ли тревога, че този запис, който излезе, предполагам, че не го визирате като компромат, на практика ще се отрази на доверието, което избирателите ще дадат на Продължаваме промяната, Демократична България? Нямам предвид само някой запис, по-скоро още от последните седмици на Народното събрание, още откакто стана ясно, че няма да има ротация, да, ще отиваме на предсрочни парламентарни избори. Първо, Народното събрание навлезна в един предизборен режим, който не спомага за добрата му работа и се премина предимно към обиди, нападки, после и така цялата ситуация с Агенция Митници, Живко Коцев, после и записи. За това всичкото беше една ненужна, според мен, проблематика за зрителите, за българските граждани, които не въз основа на това трябва да правят, поне според мен, на своя информиран избор, а според така политическите послания на кандидатите. Но това е. Какво така се получи през тази кампания? Предполагате, че ни чака след 9 юни с оглед на моментната социология? Можем да я ползваме. Имаме моментни снимки, имаме относителна посока за това как ще изглежда 50-ият парламент. Възможна ли е отново сглобка, а така както я наричахте тази сглобка, тази конфигурация с ГЕРБ СДС? Тази заявка, която дават колегите от ГЕРБ, че искат техния партиен лидер, господин Бойко Борисов, да бъде министър-председател, няма как да бъде подкрепена от ПП-ДБ. Не може от ПП-ДБ да участва в такава коалиция. Тоест с ГЕРБ може, но без министър-председател Борисов. Това е някакво условие, което от сега имате? Или? Не би го казал. Така просто използвам тяхната заявка, за да отговоря на конкретиката, която те представят. Освен това, с водещата роля на Делян Певски от първата скамейка в Народното събрание, също това е неприемливо за нас. Така че по-скоро на мен ми изглежда, че няма как да работим заедно. По-скоро в опозиция ли ще бъдете? Готови ли сте на това? Ако има правителство, което да бъде оглавявано от Бойко Борисов и подкрепено, разбира се, от ДПС, от Делян Певски в Народното събрание, ние ще бъдем така твърда опозиция и силна опозиция на такова управление. Защо се впуснахте в битката за Европейския парламент, а не за националния 50-ти поред парламент? Когато ние от ПП посочихме, решихме, че аз ще бъда в листата за Европейския парламент, ще водя листата за Европейския парламент, това беше още през януари тази година, още в период, в който очаквахме ротация да има, така че не разглеждахме варианта за избори 2-1 тази година. Това, че впоследствие се оказа, че ще има и предсрочни парламентарни избори, беше така допълнителен факт. Появил се след като вече беше взето решението аз да участвам в европейските избори. А пък след като се оказа, че ще има избори 2-1 и парламентарни и европейски, поне според мен и така и общото решение беше в този дух, че по-правилно аз като водач на листата да участвам само в единия вид избор. От една страна, някакси изглежда като застраховка, би изглеждало като застраховка, ако аз като водач на Европейската листа участвам и като водач, примерно както съм бил в Пловдив последния път. Някакси застраховам се, ако евентуално не ме изберат в Европейския парламент, да не остана на сухо. Това според мен не изглежда сериозно и не е редно да има такава застраховка. Вярно е, че в Европейската листа водача не е подсигурен от разместване. Т.е. може да бъде разместен от преференциален вод, но все пак така изглежда по-честно и към избирателя. В крайна сметка, аз ако се кандидатирам и за двете институции,
бъда избран и в двете институции, се за едната от двете ще трябва да предам доверието на избирателя. Така че приел съм предизвикателството Европейски парламент, следвам го, боря се за доверието на българските граждани персонално към мен и ще се радвам да го получа. Сега в последния месец, когато на практика сме в официалната предизборна кампания, защото в неформална имам усещането, че се намираме от много-много преди дори ротацията абсолютно да се случи. Да, може да. Но в официалната може би кампания, началото на годината даже. Какво споделяте на избирателите като ваши три приоритета? Моля всеки един кандидат да сподели трите задачи, трите теми, които казва на избирателя, че ще защитава, било то в българския парламент или в европейския, в случая вие ще се борите да защитавате тези теми в Европейския парламент. Три конкретни приоритета. Три конкретни приоритета. Бих отличил първо основна тема, която ще се дискутира в Европа и със сигурност ще се налага много работа по нея, е темата за сигурността. Тъй като при бушуващата вече две години война в Украйна на територията на европейския континент, при перспективата Доналд Тръмп отново да се върне като президент на щатите, което е така изразнени по-изолационистки настроения отвъд океана. Европа и Европейския съюз е поставен в ситуация да играе по-самостоятелна и по-независима роля по отношение на собствената си отбрана. Тъй като в периода от Втората световна война до сега традиционно темата за отбранителния капацитет, за отбраната на европейския континент е така лягала на плещите на НАТО. Това така, че отива ли в посоката на призивите за войска на Европейския не, съюз? Не, бих казал, не отива в посоката общо европейска армия, отива в посока засилване на отбранителния капацитет на всяка държава членка. Впрочем, за засилване на отбранителния капацитет на българската армия беше сторено доста и през последното народно събрание. Та засилване и много по-добра координация и синхрон между отделните отбранителни сили, между оборудването, тъй като старото ни съветско оборудване, което постепенно подменяме, все пак не може да работи толкова добре в синхрон с това, което имат нашите партньори. Това е така общия засилване на общата европейска отбрана и много по-самостоятелна роля. Втория ви приоритет. Втория приоритет бих отличил европейски доходи в европейска България. Така го формулирах. И сега да влезем в конкретиката. Да, месец, защото звучи като такъв предизборен слоган. То си е и предизборен слоган от също. От всички партии. Сме в предизборна партии, кампания, да. Но още в следващата година ще започне в Европейския парламент работата по следващата многогодишна финансова рамка. Тъй като настоящата изтича през 2027 година, следващия 7-годишен период започва през 2028 година, така че ще започне работата още в следващата година. Каква ще бъде финансовата рамка, какъв ще бъде бюджета на Европейския съюз, зависи какви политики ще се водят, колко добре ще бъдат финансирани. Може ли България да иска повече средства от Европейския съюз за следващата финансова рамка на съюза? То не е само въпрос да я поиска повече, въпросът е и те как се насочват, а накрая е въпрос и как се усвояват на Ние не в България. Се представяме много добре в момента по отношение на освояването, ако гледаме плана за възстановяване на устойчивост. И между другото, чисто политически тази тема е удобна дъвка и за вашите опоненти. Какъв е вашия прочит на този проблем? Сега не бих казал, че е удобна дъвка точно за нашите опоненти, защото в крайна тази линия. Може, това го казвам. В рамките на това Народно събрание някои от четири приоритета, които са свързани, четири законодателни решения, които трябваше да бъдат приети в Народното събрание, не бяха, но не по волята или по-скоро по бездействието на ППДБ. Напротив, едно от тях, например, беше правилата за попълване на антикорупционната комисия. Ние внесахме такъв проект, който беше с значително по-малко корекции от Европейската комисия, отколкото този на ГЕРБ СДС. Но въобще не се стигна до разглеждането му нито в антикорупционна комисия, съответно и в пленарна зала. След това нямаше политическата воля, общата, да бъде придвижен този процес. Защо? С пътната карта за климатична неутралност също. Имате ли отговор на този въпрос? Защо колегите ви тогава, колеги, абсолютно колеги, подкрепящи властта, правителството? Това те трябва да кажат защо не желаеха това да бъде придвижено, тези четири приоритета да бъдат придвижени в рамките на 49-то народно събрание. Тоест казвате, вината не е във вас, но вината но не е в нас. ППДБ, ППДБ беше и до края на народното събрание така имаше амбицията тези
приоритети да бъдат придвижени в Народното събрание. Закон за личния фалит, например, той стои неразгледан по няколко месеца, това в правна комисия на второ четене. Така че това са пропуски на последното Народно събрание, които обаче са по вина не на ППДБ. Третия ви приоритет какъв е? Този спор ще продължи за освояването и кой е виновен за това. Чуваме постоянно различни разкази. Аз съм сигурен, че след мен Жечо Станков има друго мнение, но категорично ППДБ работеше за тези четири приоритета и не е в нас вината, че те не бяха придвижени в това Народно събрание. Все пак се надявам в 50-тото Народно събрание да се намери общата политическа воля, наистина да има представителство, което да подкрепи. Трети приоритет със сигурност върховенството на правото ще бъде водеща тема за мен, тъй като аз съм юрист и в последното Народно събрание една от темите, по които съм бил най-ангажиран, бяха промените в Конституцията, в частта съдебна власт, така че темата с установяването на върховенството на правото, което, впрочем, е и спазване на правилата държава, основен приоритет като цяло на Европейския съюз, това ще си бъде моя лично верою и в Европейския парламент. Какво включва работата ви по отношение на върховенството на правото? Членовете на Европейския парламент могат да сезират Европейската комисия, могат да създадат анкетни комисии в рамките на Европейския парламент, за да се проверява доколко отделните държави членки наистина спазват принципа на правовата държава, който са длъжни да спазват. Има ли проблем България в това отношение? Има напредък, но има още много какво да се работи. Къде са проблемите, които виждате вие и за които бихте инициирали сезиране на Европейска комисия или създаване на анкетна комисия? Има ли такива, които към момента може да посочите? Не бих казал някакви конкретни към момента. Сега проблемите, ние разбира се, с промените в Конституцията, че тази съдебна власт, които споменах, смятам, че направихме сериозна крачка напред в установяването на върховенство на правото, но това е първа крачка. Те първа трябва да се работи по закона за съдебната власт, който, за съжаление, остава на ниво обществено обсъждане сега. Това е тема, която трябва да се следи, и ако има някакви девиации от правилния път, тогава може да се мисли за някакви действия по европейска линия. Господин Минчев, подозирам, че сте чули вече призивите на част от вашите опоненти в тази надпревара предизборна. Говоря вашите, като продължаваме промяната Демократична България, не персонално, за Европейския парламент. Има партии, които ако влязат в следващия български парламент, ще инициират поправяне на Конституцията, т.е. връщане назад от промените, които вие като мнозинство с ГЕРБ и ДПС направихте. Отделно от това, критики, чисто журналистически, дори аз ви питам, защо забуксува толкова много тази правосъдна реформа, която беше клише, в един момент тръгна да се прочиства правораздавателната ни система с всички законодателни инициативи, идеи и така нататък. Мартин Божанов спря коронотариуса, временна комисия. От разследванията на Антикорупционния фонд разбрахме за чудовищни неща, които са се случвали в правораздавателната ни система. И някак всичко спря изведнъж. Не се стигна до никъде. Не знаем кога ще бъде избран главен прокурор, не знаем кога ще бъдат избрани нови членове вече на прокурорски и съдийски съвети. Защо? Защото политическата турбуленция и факта, че не се случи ротация, напротив, отивахме на предсрочни парламентарни избори, просто се отразяват на начина, по който функционира цялата държава. Конституцията беше изменена в края на 2023 година и веднага след това започна работата по закона за съдебната власт. Беше изготвен проект. Той беше качен за обществено обсъждане, но поради цялата политическа турбуленция той остана на това ниво. Ако се беше случила ротацията, ако беше продължил живота на 49-тото Народно събрание, тогава вече можеше да се придвижи и този законодателен акт. След това, добре, измамна воля ли сме наблюдавали в някои от политиците да правят реформа? Очевидно да, защото според мен, ако имаше воля, би трябвало да... Ако имаше достатъчно воля и от колегите от ГЕРБ СДС да продължим по този път на реформите, сега нямаше да... Сега щяхме да сме само в предизборна кампания, само за европейски избори, докато по отношение на вътрешната политика щяхме да говорим за текущи промени, текущи законодателни актове на 49-тото Народно събрание. Уви, понеже това не се случи,
За това се забавят всички тези действия, които споменахте, защото и в преходните и заключителните разпоредби на закона за изменение и допълнение на Конституцията са предвидени конкретни срокове. 6 месеца от изменението на 6 месечен срок от изменението на Конституцията трябваше да бъдат приети промените в ЗСВ. 3 месеца след това да бъдат попълнени Висшия съдебен съвет, Висшия прокурорски съвет. Прокурорски да съвет. А сега това се забавя, те първо предстои в 50-тия и честно казано гледам с на нескрито безпокойство на мнозинството, което ще работи по тези приоритети. Те първо ще видим какво мнозинство ще се оформи след 9 юни, когато и българският избирател гласува. Времето ни приключи. Имам последен въпрос към вас. Моля за кратък отговор. За избирателите ми е въпроса. Усещате ли тежестта от управлението с ГЕРБ СДС и подкрепата на ДПС? Налага ли ви се да се обяснявате и отнасяте ли в момента тежка щета и отлив на избиратели? Какво е вашето мнение? Пак въпросът ми идва от социологията, която наблюдаваме. Да, вижте, никой не излиза от управление по-силно, отколкото е влезнал. Не бих казал, защото имаше и много позитиви, които бяха свършени и на ниво Министерски съвет, и на ниво Народно събрание. Затова не казвам, че е грешка. Беше голям компромис, но смятам, че с оглед постигнатото беше необходим този компромис. Винаги от управление се излиза по-трудно, отколкото от опозиция. Винаги от управление излизаш с необходимост да обясняваш и какви компромиси си направил, защо си ги направил. Така че никога не сме имали илюзии, че предизборната кампания след сглобката ще бъде лесна. На финала може да се обърнете към избирателите и разбира се да споделите номера на вашата бюлетина. Добре, нашата бюлетина е ясен, 14, конкретно за мен преференцията е 101, но аз обръщам към избирателите с призив да отидат до урните. Защото по-високата избирателна активност дава по-висока легитимност на институциите, които избираме и начина да покажем виждането си за бъдещето на България и на Европа, защото сме в избори 2 в 1, е участието на изборите. Благодаря ви, успех ви пожелавам в предизборната надпревара. Уважаеми зрители, след малко продължаваме напред с останалите ни политически разговори. Очаквам тук в студиото Жечо Станков от ГЕРБ СДС.